Здравейте, колеги! Кракра 43, първи висок етаж, нов, така наречен германски панел, изолиран, с изолирани подове, в изключително приятно състояние, не е обзаведен вчера, но пък е чистичко и уютно. Състои се от тази дневна, усвоена тераса, където е изнесен кухненски бокс, доволно голям, с всичко необходимо. Ето ни къде се намираме. Това е северо-исток, с малко отиваме на югозапад. Килера ви е ясен. Даже знаете какво има вътре, като във вас в килера. Спалнята е много голяма. На хубав истински паркет, климатици. Здрасти. И дневната. И тук имаме климатик. И една чудесна тераса. Юг-югозапад. Отдават се в състоянието, в което го виждате. Благодаря ви.